Послушайте, моля. Лошо ли ти? Изглеждаш уморена. Не мога да кажа, че се чувствам добре. Боли ме главата и гърлото. А температура имаш ли? Ако имах термометър, щях да я измеря, но предполагам, че е висока. Горят ми челото и бузите. Ако искаш, мога да извикам лекар. Не съм чак толкова болна. Не ми трябва бърза помощ. Сигурно имаш само хрема или кашлица. Добре, че на морето нямахме проблеми със здравето си. Да, нито хрема, нито стомашно разстройство, нито слънчево изгаряне. И на слънце не сме седели дълго. Иначе щяхме да получим слънчев удар. Нямам представа къде си настинала. Вчера прекалено дълго се разхождахме. Вечерта замръзнах и изтинах. Ако имахме рецепта, щяхме да купим някакви хапчета за температурата в аптеката. Не е задължително. Не ти ли се гади? Не ти ли се вие свят? Спокойно. Не ми се гади и няма да припадна. Нека просто отидем в аптеката. Добър ден. Бихте ли ме посъветвали какви лекарства да купя? От какво се оплаквате? Имам хрема и температурата ми е висока. Имате ли проблеми с кръвното налягане? Не. Мисля, че може да съм болна от грип. Имаме много добро лекарство. Вземайте го по 2 пъти на ден. Дайте ми някакви капки за нос, ако обичате. Трябва да останете няколко дни вкъщи, но по-добре отидете на лекар. Имате ли нещо болкоуспокояващо? За какво ти е? Боли ме зъб, падна ми пломбата и предполагам, че зъбът трябва да се вади. Ако ходеше на зъболекар редовно, нямаше да имаш проблеми. Вече нямам време. А аз мисля, че просто се страхуваш от зъболекарите. Ето ви тези таблетки. Ефикасни са. Благодаря. Важното е да помогнат.